Здравейте, скъпи фенове на Нощен магазин! Тази вечер аз, Сесил, ще имам удоволствието да ви представя една невероятна колоритна личност, която наричат живата памет на киноцентъра, също така талисмана и човека, който много знае и много умее да разказва, като в приказки от Хиляди една нощ, винаги с лула в уста. Наричат го Любен Рангелов или, както всички го знаеме, Любеца. Здравей, Любец. Радвам се, че... Добър вечер. Първо искам да те попитам, защо те наричат Любец? Откъде произлиза този прякор, да го наречем? Когато постъпих в студия за игрални филми, в нашия отдел бяхме трима любчовци, Любен. И моя шеф се казваше Бате Любчо. Другия колега, който е по-голям от мене, го наричахме Тато. По името на Тодор Живко, защото той беше по-голям. И всеки си имаше прекор. Аз, понеже много обичам жените, и постоянно така бях с тях, и те ми казваха Ебец. И оттам вече тръгна Любец. И това на тебе ти хареса, естествено, защото точно отговаряше... Това е като шега. Да. Така, между другото се говори за теб, че си бил голям женкар и до сега, разбира се. Лулата ли е така първият уред, с който сваляш една жена? Не. Много пъти са ме питали, но не е лулата, не е външния вид. Аз винаги съм се старал мозък срещу мозък, т.е. на мъжа и на жената мозъка, да се сблъскаме, ако мога да кажа, и аз да продоля този мозък на жената, да разбере тя, че мъжете ние сме по-силни от жените, умствено, и тогава вече тя казва, щом си толкова умен, мога да бъда с тебе. Но не винаги става. Това означава ли, че ти не можеш да бъдеш с умни жени? Напротив, обичам много. Умни, красиви, въобще. Да. Така, хубаво би било на нашите зрители да разкажеш как си започнал, през какви перипетии си минал в твоя професионален път, за да стигнем и до личния, защото и той е доста интересен. Аз започнах в студия за игрални филми 66-та година като осветител на трудов договор, както сега ги има, тогава имаше също. 68-ма вече станах щатен осветител. 70-та година бях в отдел снимаща техника като камертехник. Дълго време работих като камертехник, след това държах изпити, станах асистент на фокуса, трета, втора, първа категория и 82-та година, пак с изпит, станах втори оператор. Нямам висше образование и така започнах да снимам. Ами това, че нямаш висше образование, не е от значение, може би, защото аз искам да кажа на зрителите, че ние с Любеца сме колеги в киноцентъра и така много приятно се чувствам по време на снимки, когато той разказва неговите невероятни, но може би вероятни за очевидец като него истории, които очаквам да ми разкаже на мен и на вас, скъпи зрители. С какво така ще започнем? Какво би ни разказал най-напред? Понеже съм бил дълги години зад камерата, а хората винаги гледат това, което ние искаме да им покажем. То не е лъжа. Ние му казваме мента на лента. Защото всичко е режисирано, което гледат зрителите. А зад камерата вече е живота. И целият колектив, който е, говоря за колегите, всички са прекрасни хора, умни, майтъпчи най-много, и заедно с актьорите, и просто с тях се живее лесно. И затова ние, може би, преодолявахме тия по 13-14 часа на ден снимки. Ние бяхме по 6-7 месеца командировка в провинцията, някой път в чужбина, и просто семействата ни, на някои колеги и моето, малко така се разведохме. Да. Аз имам два бивши брака. Знаеш ли, само за единия. Ако не те притеснява, можеш да разкажеш. Този живот ли те накара така да не можеш да устоиш на една и съща жена дълго време? Не, киното не е просто, може би, то си е вътре в мен, не знае. Да. Но ако не бях в киното, бях, да кажем, за бюро, аз щех да умра до сега. Не мога. Аз винаги гледам да има движение, около мен да има много хора и просто да ги забавлявам. Говоря в хубавия смисъл. И може би моите съпруги това не го отчетоха. Може би искаха да бъда мъж за вкъщи, но аз не ставам.
Да, значи искаш да ми кажеш, че голотата не те привлича толкова, една особена еротика за завуалираност има по-голямо значение за теб. Да. Сега това е, всеки мъж има право и различно харесва жените. Но аз никога не обичам, когато съм с една жена, да е абсолютно гола. Защото все едно ми прилича малко като на, извинявам се за израза, като риба, извадена от примерно консерва, чисто го. Но ако сложиш ни жартиерки, ни такова или нещо еротично облекло, тогава вече съм много по-добър. Да. На времето имаше една моя позната, тя вече в чужбина, тя много обичаше да се съблича. Влиза в банята, се съблича се и казва: "Любене, хайде." И какво хайде? И към я става и се облича, аз да те съблича, да те на... Все едно символично изнасилване. Понеже когато една жена, за мен говоря лично, има играта в нея, има закачката, флирта, да, тогава е някакси по-интересно. Иначе така да... Нали, направо да стане, поне на мен лично ми харесва. Да. Много пъти на времето съм си така мечтал като по-малък, жените да ни свалят нас мъжете. Обаче тогава нямаше. Трябваше да ходи с една жена, може би, цяла седмица, докато, нали, бъде с нея. Говоря в провинцията, като бяхме, също и София. И винаги си мечтах така, бе, защо една жена дойде и каже: "Любе, не искам да бъда с тебе." Нямаше, а винаги аз атакувах. И може би това вече изгради, което говорихме преди малко, да мога да разбера жената. Какво иска тя, как го иска и за да можеш да бъдеш пълноценен мъж. Защото като си с една жена, не трябва никога да оставаш незадоволена. И тогава, когато примерно тя каже: "Ти си разкошен," и аз казвам: "Да, и моите колеги са още по-добри от мен," което е вярно. Да. А ти като отиде в киното, не му ли отпусна края? Нямаше ли там нещо, което така да промени това твое разбиране за любовта? Да има нещо по-хард, както го наричаме ние тук. Не, напротив... Остана си романтик, това ли искаш да кажеш? Да, и киното, поне на мен лично, ми даде уважението към жените, подхода към тях, и киното ми даде на мен лично много. Ако на времето казах така, ако бях работил първо в киното и след това завърших образованието си, щях да съм отличник. Защото там снимахме исторически филми, снимахме всичко и просто и трябва и да четеш, за да бъдеш винаги в крак с модата в киното. И трябваше да знаеш всички актьори, актриси, техния живот. И просто това нещо те обогатява като култура. И когато отидеме някъде в провинцията, аз и моите колеги, ние бяхме в център на внимание, защото хората бяха жадни тогава, сега вече има много неща, като телевизия, видео, но тогава бяха по-така времената, нямаше така масова култура, както се му казват, и ние бяхме тези носители на тая култура и разказахме как живеем, какво правим зад камерата. И много пъти са ми казвали така: "Бе, Любо, като гледаме филма," защото така се получаваше, че примерно заснели сме един филм преди 2 години. След това отиваме в провинцията някъде и го дават филм. И казвам: "А, заповядайте да го гледаме филма по телевизията." И почва да гледат българския филм. Обаче ние си разказваме: "А, виждаш ли там? И какво направихме там?" И историята се оказа, че е по-интересна от филма. Да, това е безспорно и аз точно за това искам да си дойдеме на думата най-после. На зрителите винаги ми е било интересно, наистина, какво става зад камера, зад кадър, какво се случва там, дали се вихрят такива вахханали, за които се приказва. И така ми се иска ти така по-конкретно да ми разкажеш някои истории сега, примерно за някоя актриса, някакви имена, които означават нещо, които са известни на зрителите. Разкажи нещо, първо кажи ми коя е... според теб най-палавата ни актриса в киното. За мен най-палавата актриса, това е Катята Евро. Тя е разкошна и импровизира много. На времето снимахме с Христо Ковачев, Бог да го прости, един филм "Мъгла Руси." Не знам дали зрителите са го гледали, но да, това е за едни мъже, които сваляха на морето жените. И повечето чужденки. И ние направихме така, то се знаеше след това. Катята Евро и една друга актриса, напомня името й, сложихме в чантите, когато бяха на плажа, микрофони, които ние с вас сега ги имаме, и отдалече с камерата снимахме. И пристигаха разни гларуси, почваха да ги